Уважаеми колеги, почитаеми гости, добре дошли на поредната сбирка на Студио Дерби. Удоволствие за мен да ви представя днешните гости. Председател на професионалната лига господин Валентин Михов и вице-президента на футболната ни централа господин Фурнаджиев, добре дошли. Записваме края на пореден футболен полусезон. За някои той е положителен, за други не чак толкова. Но общо взето аз мятам лично, че българският футбол, колкото и трудно да върви нагоре, има някакво движение. Сега сигурен съм, че опозицията на сегашното ръководство твърди обратното, но равностойността на вътрешния шампионат за мен лично е един от показателите, които говорят, че и по-ниско като качество българския футбол все пак все още събира хора по трибуните, които се вълнуват от неговите проблеми. Първо да започна все пак с по-футболните неща, тъй като господин Фурнаджиев, така вие, вашия ресор в футболната централа е, разбира се, вие отговаряте за всичко, като един от заместниците на Борислав Михайлов, но все пак с господин Валентин Михов да му дадем заслуженото във връзка с предстоящия кръг от осмина финал за Купата на България и общо взето за всичко това, което футболната лига се опита тази есен да направи за клубовете. Аз мисля, че то не е малко и това го отчете и господин Мадейрас, който беше, мисля, преди две седмици в своята оценка и в своето изказване. Но все пак, господин Михов, по-добър ли е този есенен полусезон от миналогодишния? Да. Може, разбира се. Не знам какво е мерилото, просто кое е по-добро, кое е по-лошо, но мога да кажа спокойно, че с нашия футбол през този сезон, есенен полусезон, не може да се срамуваме. Много изненадващи резултати. Не такива, каквито очакват. И вчера дори мачовете потвърдиха, че лидерите, най-големите ни отбори, които ги знаем, кои са те двата отбора, и двата отбора допуснаха единия поражение, другия отбор равен матч, което говори за изравняване на силите, което говори за приличен футбол. За мен е непредвидими резултати. Малкото публика също не е от показателите, тъй като веднага има обяснение. На тези порутени стадиони надали на някой му се ходи на такова състезание, да няма седалка, да няма най-елементарни изисквания за туалетни, за вода, за просто не искам да ставам обстоятелствен по тези въпроси. Но като винаги съм си го казал и пак ще го повторя, ако си го представим виртуално на един 40 000 стадион пълен, много красив, този футбол, мисля, че съвсем различно ще се вижда, ще изглежда футбол. Не ни е лош футбол, не са ни лоши в момента резултатите в нашето първенство. Лошото е, че българският футбол, това го казвам, няма водачи, няма лидери, няма фигурите, за които на времето ходеха само за един футболист по 3, 4, 5 хиляди души, защото очакваха от него атракция, нестандартност. Много по-малко са заучените положения, много по-малко е фантазията, но това не зависи вече от треньорите. Това са поколенията в момента, това са ни момчетата. Аз съм убеден, че ще има. Има какво да излезе от българския футбол. Много центрове в момента са заспали на тема футбол, на тема производство на деца и юноши. Мисля, че трябва да се събуди и това събуждане трябва да стане с създаването на бази, за които толкова много говориме. И чакаме доброто взаимодействие с държавата. И завършвайки, господин Фурнаджиев, сме тук, защото пък и утре продължаваме. То освен като вице-президент, ние е партньор, като управител на Форт Мото Фое, Купата на България, така че утре ще бъдем заедно и ако днеска не е
до зададен някой въпрос, утре ще продължим. Това беше идеята, но аз се рових малко в, като статистика. В края на всеки сезон, колкото и да говорим за цифри, че те са суки, все пак те говорят за някакви тенденции и дават някаква представа на общия фон за българския футбол. Средната така резултатност от 118-те мача без днешните два, значи вкарани са 292 гола, което говорим за 2,5 голове. До сега в Бундеслигата са вкарани 2,65, в серия А 2,52, в премиершип 3,01, в Холандия близка по население, но не и по футболни успехи с България. Особено напоследък изключавам на четвърто място. 2,91 за като голова резултатност. Затова, че изравнен футбол, така изравнени със силите в български футбол, още една статистика е интересна. За тази година домакините са победили 55 пъти, гостите 30. Миналата година имаме 63 домакински победи на 24 гостуващи. Картоните са по-малко, дуспите са по-малко, с разлика 5-6, но това, което вие казахте, че единственият показател, зрителска посещаемост с 800 човека по-малко. Излизат на практика така, че стадион Васил Левски от 2011 година няма да има право да посреща международни срещи. Къде ще играе? Ние имаме ли възможност да, може би ще ходим в Солун или в Белград, а може би и в Букуреш. Близо до пистата за Формула 1, мисля, че там ще е подходящо. Изградиме пистата и ще има места да има. Да, но да не чакаме пистата. Чакаме някой да ни реши работата. Аз се усмихвам, защото това... Не знам кой път говоря за пази и за стадиони. И другия път ви обещавам, ще донеса всички мои изказвания от 91-та година фактологически. Една дума по дума, пак са ваши колеги. Сега сме 2009-та. Всичко е актуално, което го казвам, 91-та година. Бях президент на ЦСКА. Абсолютно едно и също. Какво значи това? Колкото и да говорим, ако няма воля за взаимодействие на държавните институции, в лицето на министъра на спорта, да разработим нещо бързо, ние всички ще се срамуваме за това, че до година. И се моля просто, дано отборите ни отиват нагоре и нагоре, но къде ще играем? Ще играем близки нам държави. Е, не е ли срамота? И как да се борим? Ние нямаме стадион, нямаме условия, да не говоря за другите изисквания за паркинг и така нататък. Искаме световно първенство. Хора, да си гледаме боя. Какво световно, какво европейско? Имаме всичките тези постижения на нашите клубове,